崖のストレートと。ダーあった。Сега, следващата песен е едно много хубаво показно как някой път може и да не ми върви в живота и как някои хора малко ме гледат на криво, ама може не. И я се казва Чужди мисли! Аз малко да го страдам този микрофон, че не бе даден тук само за оказа.